Здравейте хора, вие сте с моя канал Иван и днес ще анбоксваме ето този таблет Samsung Galaxy Tab A9+. Сега ще ви покажа настроения таблет и ще правим анбоксинг на кълъфа. Сега ще го... ще го отвариш. Защото снимаме видео. Иска да си го запазя още малко. Доста щатано е. Ако не ми хареса, няма да... Това. Дано да е хубав. Не някой буклук. Ето сега ще го залепим. Ето така. Бърко. Ето така седи. За да се вижда. Така. Изглежда новия таблет. Да, пусни някое наше видео. Друго бе, няма нужда да ми кажеш какво да правя. Да снимаме видео. Полина обижда в реалния живота, не на видео. Червеното злато с... Малко увеличи, ама само си мени малко главата, че се вижда. Това е именно крепостта Кремъл. Крепостта Кремъл означава цитадела и това е град в града. Съберете пръсти, за да отворите цяла река Москва в центърът на руската столица. 4 катедрали, църкви и 6 двореца. Довиждане, хора, оставете по един лайк и абонирайте се за канала.